Добър вечер, уважаеми зрители! Днес наш специален гост е човек, който живее с музиката и превръща емоциите си в песни, изпълнителят Любен Стораро. Добре дошъл! Благодаря за поканата. За мен е удоволствие да бъда тук и да споделя моята история с всички хора, които ме подкрепват. Любен, музиката заема голяма част от твоя живот. Как започна твоят път като изпълнител? Моят път започва с една голяма мечта да пея и да достигам до сърцата на хората. Музиката винаги е била моят начин да изразвам чувствата и да разказвам история. Имаш ли момент, който никога няма да забравиш от своята кариера? Всеки момент с публиката е специален за мен. Най-голямото щастие е да видиш хората да пеят заедно с теб и да усещат, че песните ти означават нещо за тях. Какво е най-трудното в живота на един изпълнител? Най-трудното е постоянно да се доказваш и да даш най-доброто от себе си. Това, което правиш, трудностите се превръщат в мотивация. Твоите фенове са много важна част от твоя път. Какво означават те за теб? Моите фенове са моето вдъхновение. Те са хората, които ми дават сили да продължавам. Всяко тяхно съобщение, всяка подкрепа, всяка среща с тях са безценни за мен. Какво искаш да кажеш на всички, които те следят и слушат твоята музика? Искам да им благодаря от сърце. Благодаря, че вярвате в мен и че сте част от моят път. Обещавам да продължавам да създавам музика с много любов и емоция. Какво предстои за Любен Стораро? Предстоят нови песни, нови проекти и много изненади. Искам да продължавам да радвам хората и да оставям следа с музиката си. Благодарим ти, Любен Стораро, за този откровен разговор. Пожелаваме ти още много успехи. Благодаря на всички. Ще се видим скоро с нова музика.